20 807 водачи са проверени по време на последната операция за употреба на алкохол, наркотични вещества и техните аналози. Тя се проведе в седмицата от 3 до 9 юни и бе организирана по линията на Европейската мрежа на службите на път на полиция ТИСПОЛ. По време на проверките е установено, че 212 водачи са употребили алкохол, а 48 са управлявали след употреба на наркотични упойващи вещества. За сравнение, при проведената последна подобна операция през месец декември при 2018 година проверените водачи са били ма. Установените случаи на употребили алкохол са били 204, а 42 -ма са управлявали моторни превозни средства след употреба на наркотични вещества и техните аналози. По време на операцията екипите са установили още 286 нарушения за управление на моторно-превозно средство без задължителната за страховка гражданска отговорност. На 480 водачи са отнети свидетелствата за управление на МЕПЕСЕ заради неплатени в предвидени от закона срок. От екипите са връчени 3100 електронни фишове на водачи и 237 на техните спътници. При проверките от екипите са открити 9 издирвани лица, установени са и два случая на превозване на крадени стоки.